Здравейте, банда! Продължаваме с стената. Сега ще ви покажа. 20 санта ще е отдолу. Ей си ги размерявам долу-горе да излезе на едно и също разстояние от колеца от двете страни. Където и канапа ще е горния край на мрежата, а долу ще влезе 2 санта в бетона. Само съм го фиксирал за сега кофража. Предстои стягане и да се изправи. Ей ще стане. Ето тук в този край е 10-12 санта и тук постепенно става малко по-голямо, ама тежи. На ония край е 65. Ама ще го направим отдолу по нивел, да е равно. И така. Колците са ей сме ги направили. Предното видео видяхте. Остана тук да го позакърпя малко с кофраж. Тези дупки да ги запълним. Някаква летва ще сложа, па може и някой голям камък. И отвънка пръси, просто да не изтича бетона. Чак толкова. Тук прави чупката. В ония край ще го стегна. То навсякъде трябва да го стегнем, де. И това е положението. Ето и дето и конец ще е горния край на мрежата. И ето е положението до момента. Желязо ще сложим отдолу. Ще ви покажа после. И за сега толкова. Като вземем да стягаме, като го стегнем, ще ви покажа пак. И до после. Здравейте, банда, ето и става. Те сме го направили. И влияме. Ето. Так. И мрежата в бетон. Так. Ето. Ето продължението, хора. Обляхме го и ето е стана крайното положение. Ето тук нарочно не го фанах този колец до края, защото трябва да продължа оградата надолу и после да не къртя. Го оставих тъй, да може да си фана мрежата от ъгъла и ей тъй стана работа. Може да кажем, че се получи доста добре. Да се казва. Остана да декофрираме утре. Ще ви направя едно клипче как стана работа. Като махнем кофража. Тук ще привържем мрежата, че нямахме време. И я фанахме тук с опашки. И се получи много добре. Тези опашки ще ги махнем, ще го направя с телни ръждавейка. И общо взето той ще. Тук отгоре ще сложа една тел, както и конеца е тъй. Край мрежата ще е спъна. Е така. Так ще оплита тук, да стои права, да не се гъни, да се къса. И това е положението. Фана са в бетона. Добре стана. Колпътнявахме, той и тъй. Като декофрираме, тъй става. Щупката там.
И това е. И чао за сега. Като декофрираме, ще ви покажа накрая крайното положение. Това е положението за сега. Чао, до после. Ето го и крайното положение. Ей, това се получи. Така малко минах да го загладя с фрезата. Ще голям калиш, так. Сега ще го изчакам да слегне и чак на пролет ще го засея тук. Защото заради подпорната стена ще слегне пръста. И ето е. Как стана? Общо взето. Ето тук се сложих и те стъпала каменните. Сега остана оградата от лявата страна и продължаваме напред. Стъпалата стана готино, те с големите. И ей, това е крайното. Хора. Сега продължавам тук насам. Та страна на оградата 40 метра долу-горе долу и от другата страна и тъй. Ако ви е интересно, следете, коментирайте и това е. Цялата част на оградата, другия път с другата част ще продължим. До скоро!